Атака. Почва. Атака. Почва. Ако дойдат уния с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме. Почваме. Въоръжен? Защо си въоръжен? Какво се пазиш? Да се пазиме. Какво се пазиш? От тия хора, които искат да ни нападат. Покажи ни с какво си въоръжен. Нищо, това е... И защо си Кой бе? Това е на Бин Ладин, таковото, на Бин Ладин това. Ако влизат тук вътре в квартала, ще им чешем главите. Ако дойдат уния с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме. Почваме кланица. Какво ще направиш? Ще реже глава. Те са 3000 човека. Айде да влезат тук да видим. Ние ако тръгнем 50 000, кой ще ни фане? Джамията, ако е запален, значи ние сме запалени. Заради ние Да знаем, пепещемета. тук ще стане голяма война. До сега ние живеехме като братя. Не определяхме нищо. Няма българи, няма турци, няма цигани. Бяхме едно. Но, щом те сега така тръгнаха, от тази нощ, от тази дата, от този ден, ние тръгваме обратно. Ако дойдат уния с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме. Почваме. Ако дойдат уния с моторите, ние сме готови. И атака. Почваме. Почваме кланица. И защо си Кой бе? Това е на Бин Ладин. И защо си Кой бе? Това е на Бин Ладин. Какво ще направиш? Ще реже глава. Какво ще направиш? Ще реже глава. Какво ще направиш? Ще реже глава. Атака. Почваме. Атака. Почваме. Атака. Почваме. Какво ще направиш? Ще реже глава.